Здравейте всички, това съм аз Алекс и това е предният епизод на FIFA 13 Career Mode с AFC Wimbledon. Този епизод през началните минути ще ви обясня горе-долу колко епизода остава до януари. Мисля, че са след този евентуално 2-3, не мисля, че са повече, но може и повече са, затова така вече наближаваме периода, в който трябва да потърся играчи. Определено, както казахме на епизод, ще ми трябва още един нападател. Half имам, но мисля да потърся и left back, тъй като там малко куцаме. Сега, първият двобой се изправяме срещу Барнет, където играят двама наши играчи. Единият е бивш, между другото. Единият е Юсуф, Рашид Юсуф, нещо такова беше. Не беше Рашид Юсуф, нещо такова. Юсуф само спомням, че беше, но другият играч е Луис Харис. Явам се, че това не е черен екран при вас, но ето го и първият гол, Стейси Лонг, след подаване на... Не знам кой беше това. Мисля, че беше... Сега ще видим. На Мур мисля, че беше това подаване. Да, определено трябва да е било на Мур и Стейси Лонг завърши с помощта на гредата. Но все пак 1-0, който ги дава, няма да откажа този гол. Няма значение, че е влезна от гредата. Тук виждате Люк Мори и Кърти Сусано се поздравяват за добре свършената работа през първото полувреме, но тя не беше толкова добре свършена през второто полувреме, защото виждате какво стана тук защитата ми. И оп, айде, 1-1 Абдула, който има много яки бутонки. Вкарам. И направя резултата 1-1. Малко странен начин за отбелязване на гол. Скочи с главата напред, но... Все тая. Не, той също с глав кара, но... с крак кара, но моя скочи с главата напред. Кой беше това? Да, Стейси Лонг. Така завърши двубоя. При резултат 1-1 насъбрах се няколко хикса в този предишния епизод. Нямаше много резултатност. Да се надяваме, че това е на път да се промени, тъй като мисля, че е малко... Точно един нападател, който да усили малко конкуренцията в... Така, нападателната четворка с него евентуално ще бъде много интересно, защото не знам, така тримата нападатели се знаят, че ще играят, когато дойде този новия нападател, ако евентуално започва да вкара, някой от тях няма да играе, така че сега и тримата играят се за купата, тем подобни, но наистина би им помогнало доста да имам още един нападател, защото знаете, винаги е много добре да имате по... двама човека на всеки пост, за нападателите, които са двама, четири нападателя, ако имате в целия отбор, ще бъде много добре. Но предимно ще гледам да закупя някой свободен агент, ако мога, ако не да взема под наем някой, който да свърши работа до края на сезона. Ето го и втория двубой, както видяхте, завърши първо поре 0-0. Тук също има нашия играч в Екстър, Франки Мерифилд. Обаче... Виждате тук Карим Фрай се отскубна защита и със силен удар за малко, иначе ако беше повалил, ще да има дуспа, тъй като виждате по какъв начин ме задържа централният им защитник, високия този. Но обаче Карим Фрай реши да не пада и така завърши по страхотен начин със силен удар, с, както казват, връзките на обувката, връзките на бутонката, силен топовен удар. Ето го и третият двубой от епизода, който е за FA Cup, между другото, където, знаете, когато спечелите, ви дават пари, естествено, за всеки продължен рунд, в смисъл за всеки рунд, който сте продължили по-напред, ви дават пари, което е много добре. Знаете, винаги е полезно някой друг лев, ако така мога се изрека. Челтенъм не са слаб отбор. Знаете, в началото на шампионата с тях се борихме за първото място в лигата, но изглежда сега са в някакъв спад в формата, проливен дъжд. Обаче не изглеждаше така, когато започнахме. Просто ние формата ни беше слаба. Виждате тук пак удар по земя и гол. Още в третата минута отчаях се след това, защото... топката не влизаше и стана ми много тъпо. Пак казвам, топката не влизаше
И дойде този момент, в който си помислих, не, аз вече за купата няма да мога да играя, но е тогава се появи Люк Мур, който заши 11-я гол този сезон негов по един страхотен начин. Този нападател, ако ще продам някой зимата, то това или ще е той, или няма да е той. Ако, в смисъл, ако ще продам някой, ще бъде той. Ако няма да продавам никой, няма да продавам никой. В смисъл, мисля да направя така сега зимата него да го продам и да купя някой друг класен нападател. Обаче, като се сетя, че той толкова много голове ще вкара този сезон и вкара, нали, ще вкара евентуално до горе до края на, нали, декември и ще продължава да вкарва и ми става някакво тъпо, но ето че Брендан Кирнан, по-ни не би бил лице говоря, ще... Боже, господи. Ще го продам, няма да го продам, ако не го продам, няма да е никой. Брендан Кирън вкарва след спасяване на вратаря, но не му помогна това, защото Кирън беше на празна врата. Първият удар мисля, че беше там на Тим Пейн, но не съм сигурен. И ето как ние успяхме да продължим още един рунд напред за FA Cup, което е наистина голямо постижение предвид набързо виждате склада репорта. Вече почти всеки един от играчите ни е дигнал оверал. Най-накрая Тим Пейн стана 60 оверал, където вече всичките ми нападатели са с по 60 оверал, като изключим Стратън. Ето го и класирането. Вторият е с 39 точки и аз съм с 40 и... Не, 50 и... Не, не знам. Не, не мога съм с 50. Може и да съм, не си спомням. 51, майко. Това са цели 11 точки. 10 точки, айде, 11, 11, да ги сложим. Или са 12, не мога да бъда. Така, някакси трудно е, не мога точно да го такова. Да, до скоро и ще се видим в следващия епизод.